Епизод 1. Невидимата мрежа. Как AI управлява света около нас? Докато гледаш това видео, изкуственият интелект вече влияе на света около теб. Той не просто е програма, която отговаря на въпроси. Той е система, която наблюдава, анализира и реагира в реално време. Кога да светнат уличните лампи? Как да се движи трафикът в големите градове? Какво съдържание ще видиш следващо в социалните мрежи? И най-интересното, всичко това се случва без да го забелязваш. Преди технологиите бяха инструменти, които използвахме. Днес те са система, в която живеем. Изкуственият интелект, интернет на нещата и мобилните мрежи се свързват в една огромна невидима структура. Тя не е централизирана. Тя е разпръсната по целия свят, в градове, устройства и сървъри. И въпреки това работи като едно цяло. Днес милиарди устройства са свързани в интернет. Телефони, смарт часовници, камери, автомобили, домашни уреди, смарт хладилници, които следят какво има вътре и предлагат рецепти, умни климатици, които се включват според температура и присъствие, смарт прахосмокачки, които автоматично картографират дома и чистят, гласови асистенти като Alexa и Google Home, които управляват осветление, музика и уреди, смарт перални, които избират програма според типа дрехи и тегло, градски системи, интелигентни светофари, които се адаптират към трафика в реално време, смарт улично осветление, което намалява яркостта при празни улици, системи за обществен транспорт, които оптимизират маршрути според натоварване, камери и сензори, които следят трафик, безопасност и движение, енергийни мрежи, които разпределят електричество според нуждите на града. Това се нарича интернет на нещата. Internet of Things. Но това не означава просто свързани устройства. Означава, че светът започва да се наблюдава сам. С появата на 5G, скоростта на комуникация между устройствата се промени напълно. Вече не говорим за забавяне в секунди, говорим за реакция в милисекунди. Това позволява на света да функционира като една свързана система. Автономни автомобили. Автомобилите без шофьор постоянно анализират средата. Анализират други автомобили, пешеходци, пътни знаци, светофари, метеорологични условия. Например, Tesla Autopilot и Waymo използват AI, който в реално време решава кога да спре, кога да ускори, кога да смени лентата, как да избегне инцидент, ако внезапно се появи препятствие. Реакцията е по-бърза от човешката. Дронове. Дроновете вече не се управляват само ръчно. Днес това са свързани с AI системи, които вземат решения в реално време и постоянно се адаптират към средата. Това им позволява да изпълняват сложни задачи като доставка на лекарства до трудно достъпни райони, наблюдение и анализ при природни бедствия, участие в спасителни операции. Когато условията се променят, например при силен вятър или неочаквано препятствие, AI може незабавно да коригира маршрута и да избегне риск от сблъсък. Фабрики. В модерните фабрики роботите вече не работят изолирано. Те функционират като една координирана система, управлявана от изкуственият интелект. Ако една машина започне да забавя работа, AI автоматично преразпределя задачите към други роботи, за да не спира производството. Ако се появи дефект, системата го засича чрез камери и сензори в реално време. И вместо човек да се намесва, производствените линии се адаптират и оптимизират автоматично. Градски системи, трафик и управление. Градовете вече не са статични. Те се адаптират постоянно с цел да предотвратят проблеми още преди да се появят.
AI анализира движението в реално време и предвижда къде може да се образува задръстване. Вместо просто да реагира, системата променя времето на светофарите, пренасочва трафика към по-слабо натоварени маршрути, балансира потока от автомобили в различни части на града. Ако дадена улица започне да се натоварва, AI намалява потока към нея и го разпределя по други маршрути. В същото време, общественият транспорт също се адаптира. Честотата и маршрутите се променят според реалното натоварване. Но кой всъщност управлява цялата тази система? Отговорът не е едно устройство и не е едно място. Това е изкуственият интелект. Не като отделна технология, а като слой, който свързва всичко останало. Той стои зад анализа, зад решенията и зад координацията на мрежата. Важно е да се разбере. Изкуственият интелект не мисли като човек. Той няма съзнание, няма чувства, няма емоции, няма интуиция. Той не разбира света по човешки начин. Той го моделира. AI работи чрез анализ на огромни количества данни, като търси повтарящи се модели и зависимости. Вместо да задава въпроса защо, той отговаря на въпроса какво най-вероятно ще се случи. Как се различава от човека? Човешкият мозък взима решение чрез комбинация от емоции, опит, интуиция и субективна преценка. Изкуственият интелект работи по различен начин. Той използва статистически модели, вероятности, алгоритми, огромни масиви от данни. Това го прави по-малко гъвкав в абстрактно мислене, но изключително ефективен в анализ. Пример. В медицината AI може да анализира хиляди изображения и да открие минимални отклонения, които човек би пропуснал. В транспорта може да изчисли най-ефективните маршрути за хиляди превозни средства едновременно. В дигиталния свят може да предвиди какво съдържание ще задържи вниманието ти, още преди ти сам да го осъзнаеш. В сложни софтуерни системи, като операционни ядра и инфраструктурни платформи, AI вече се използва за откриване на проблеми, които трудно се виждат от човек. Той може да анализира огромни количества код, да открива нетипични модели и да сигнализира за потенциални грешки или уязвимост. Не защото разбира кода, а защото разпознава отклонения в поведението му. Изкуственият интелект не е заместител на човека. Той е инструмент за мащабиране на решенията и когато бъде свързан с милиарди устройства и мрежи, той се превръща в нещо повече от технология. Той се превръща в система. Какво прави по-добре от човек? AI има едно ключово предимство – мащаб. Той може да обработва информация на ниво, което е недостижимо за човешкият мозък. Анализира милиони събития едновременно, открива скрити зависимости, реагира за части от секундата и работи без прекъсване. И най-важното, не се влияе от емоции. Това означава, че решенията му са последователни, но не винаги човешки. Въпросът вече не е дали тази система съществува, а колко от нея разбираме. Защото светът вече не е просто свързан, той е координиран. И това е само началото. За още такива видеа в канала, абонирайте се, харесайте и споделете клипа.